Здрасти, търсиш ли се мезонет? Мога да ти покажа един готов за живеене. Апартаментът се намира в град Плевен и по-специално тихата част на булевард Христо Ботев. Първото ниво на апартамента е изцяло оборудвано като трапезария с кухненски бокс. Половите настилки тук са изцяло гранитогрес, в жилището има ТЕЦ. Кухненският бокс е напълно оборудван с шкафове и електроуреди. На това ниво също така имаме и баня. Към второто ниво, когато се изкачваме, забелязваме, че подовите настилки са изцяло от ламинат. Интериорен доста добре измислен и направен. Моделирано е като перфектния дом. На това ниво имаме 3 спални помещения. Напълно са оборудвани с нужни гардероби, спални, шкафове и климатици във всяка една от стаите. Между двете спални помещения имаме една обща тераса, която е с нормален размер. В третото спално помещение имаме прозорец с уникална гледка към централната част на града. На това ниво имаме също така и баня с тоалетна. Фасадата, общите части и покрива са в отлично състояние. А сега малко предимства за района. Булевард Христо Ботев е една от основните транспортни артерии на града, което осигурява бърз достъп до ключови локации, административен център, образователни институции и търговски обекти. Районът предлага много удобства от супермаркети, промишлени магазини и салони за красота до детски ясли, градини, училища, медицински университет, здравни заведения, дори в зеленен парк. За семействата с деца това е изключително важно, тъй като всички необходимости са на няколко минути разстояние и то пеша. Търсенето на големи апартаменти с 3 спални нараства, а имотите на булевард Христо Ботев предлагат висока доходност от отдаване под наем. Това не е просто апартамент, това може да бъде вашия дом или ключ към една успешна инвестиция. Ако ви е харесало видеото, обадете се да запазим вашия час за оглед. Благодаря.